Жерар Жюно. Във филма Али Баба и 40-те разбойници. Участват още Мишел Бернье, Саида Жауат, Жан Бенгиги и други. Дядо Али, татко и мама казват, че си спасил света. Разкажи ми как стана. Кензар, разказвал съм ти хиляди пъти. Разкажи ми пак. Толкова хубаво разказваш. Наистина ли? Добре. През 800-та година великият халиф на Багдад Рашид Паша проводил пратеници в един далечен студен град на име Екс-Лаказел. Пашата предлагал мир, но Карл Велики се оплашил. От какво? От знанията ни. Защото ние сме измислили и математиката, и астрономията, и... И везаните чехли. Да. На запад и сега носят животинска кожа. Ужасно. Да. Пратениците на Рашид Паша поднесли на Карл Велики богати дарове. А в замяна той изпратил на нашия халиф безценен подарък. Златният кръст. Обсипан с рубини и диаманти. Той бил най-ценното нещо, което притежавал. Поверил го на двама пратеници. Рицарят Клодик и монахът Серафен, които трябвало да го донесат на нашия халиф. А ти кога се появяваш в историята? Ето сега. Не заспивай. Чакай да сложа едно дърво. А така. Бяха страховити времена. 40 кръвожадни разбойници тормозеха целия изток. Съм Али Баба. Повтори. Добър ден, Али. Здравей, Али Баба. Вие двамата. Лък. Ако повтаряте вместо него, никога няма да се научи. Хайде. Здравей, Али. Здравей, Али Баба. Милост, аз съм обикновен дървар. Почтен занаят. Ние сме крадци. Не обичам вързани птици. Не е мой, за брат ми е. Дадох цяло състояние за него. Не дайте, не! Не дайте! Не! Малик! Караванът с пратениците идва. Сигурен ли си? Следите в дефилето са ясни. Заради него се заблудихме. Да го убие ли? Защо? Тофик, не си цапай сабята. Слънцето ще го убие. Водата. Какво правите? Не дайте! Не! Не! Колко време остана без вода? Много дълго. И докато умирах от жажда в пустинята, посланиците на халифа се връщаха, придружени от двамата пратеници на Карл Велики. Умирам. Сигурно и фада не е толкова горещо. Дръж се, Клодик. Императорът ни изпрати на мисия. Не го забравяй. Бих дал едното си око за халба бир, а другото за някоя красавица. Когато се върнем, ще получиш много повече. Карл Велики ще ти даде земи. А най-красивите жени от кралството ще ти предложат сърцето си. Ще прекарат нощта при магьосника Ал Мираджан. Там ще ги нападнем. Пътуването е било дълго. Искате ли да се подпуснете в хамама с някоя от слугините? Дал съм обет за целомъдрие. Токашните жени могат да те накарат да забравиш обета си. Moi,
Аз бих отишъл да си почина с тази девойка. Нека ви представя единствената си дъщеря, Моргиана. Приятно ми е. На мен също, простете ми. Скоро ще се изправим пред халифа. Би ли ни дал по-прилични дрехи? Разото ми доста пострада по време на пътуването. И нашите имами се обличат като теб, братко. Вече съм друг човек. Не ще и дума. Но слугинята ми се объркала. Дала ти е женска джелаба. Ще се озовеш в харема и с Богом на целомъдрието. Елате. Докато донесат други дрехи, ще ви покажа такачницата на килими. Повече няма да видим дома си. Никога вече. Тук багрят преждата. Това тук е шафран. Най-прекрасните цветове на изтока. Елате. Изберете килим за вашия император. За нас е чест. Бих взел ето този. Не, татко. Този е мой. Моргиана. Обещахте ми, татко. Така не с ангелски коси. С ангелски коси? Как е възможно? На изток всичко е възможно. Всичко. Нека се извие западният вятър. Отрежете главите на пратениците, сложете ги в чувал и изгорете телата. До сега не сме го правили. Този път ни платиха да го направим. Колко? Не е достатъчно. Събери жените и ги продай на пазара за роби. Ще се видим утре в пещерата. Добре, Малик. Ей ти, ела насам. Хей! Тръгвай!
Стига си хленчил. Благодари на небесата, че си още жив. Махай се! Не се бой, казвам се Ал Мираджан. Бях магьосник. Привижда ми се. Умирам. Господи, аз умирам. Не, ще живееш. Очакват те велики дела. Ти ще спасиш света, Али Баба. Знаеш името ми? Загубих онова, което ми бе най-скъпо. Сълзите на моето отчаяние ще те спасят, а ти ще ми помогнеш, Али Баба. Жаден съм. Много съм жаден. Това е чудо! Това е чудо! Това е чудо! Чудо! Защо първо не ги изнасилим, а? Девиците са три пъти по-скъпи. Със старицата прави каквото искаш, а после я убий. Тя отдавна не е девствена. Направо ще я убие. Избрахте най-хубавите платове. За мен е чест да обслужа важен човек като вас. Дъщеря ви ми помогна. Красива е и има вкус. Благодаря. Не, това е жена ми. Тогава ти си най-щастливият мъж на света. Благодаря. Благодаря. И той ме взе за твоя дъщеря. Ти си виновна. Казах ти да не гледаш клиентите в очите. Така само ме позориш. Добре. Тогава ти ще обслужваш клиентите, вместо да спиш и да ядеш по цял ден. Неблагодарница! Съсипвам се от работа, за да бъдеш най-красивата жена в Багдад. Гълъбицата ми. Чакай малко. По-добре да съм бедна, но да имам дете. Урия! Урия! Върни се веднага! Урия! Касим? Урия! А, братко, ето ти теб. Чулия, искала дете. Само за това говори. Като всяка жена, слушай, нападнаха ме. Някой съмнява ли се, че почитам жена си? Не, никой. Бяха поне 200 души. Къде намери тази красива птица? Може ли да говори? Да. За малко щях да умра. Добре, че се появи един странен орел. Касим има хубав магазин. Хубав магазин, Касим. Мълчи като риба. Пак са ти излагали, бедни мяли. Изтощен е и целия път не спря да говори. Аз ще те науча да говориш. Ела. Ела. Заминах преди 5 дни, не можах да нацепя дърва, за да нахраня семейството си. Вземи това парче коприна, жена ти ще се зарадва. Пари ми трябват. Пари.
Смееш да ми искаш пари? А кой те отгледа след смъртта на бедните ни родители? Ти, Касим. Кажи, кой работеше ден и нощ, за да те изучи? Работи от 9 годишен. Е, не те ли издържах 9 години? Що за брат си ти? Знаеш, че търговията не върви. Тогава от сега нататък сам си изпълнявай поръчките. Неблагодарник. Повтаря след мен. Али е неблагодарник. Повтори де. Здравей, Али! Тогава кралският орел ми каза: Али, очакват те велики дела. Ти ще спасиш света, Али Баба. Папагалите говорят, а не орлите. Казвам ти, беше орел. Беше великият мира, мире. Беше орел. А мехът ми като по чудо се напълни с вода. Сниман, нима казваш, че лъжа? Не, татко. Но май слънцето доста те е напекло. Преди да спасяваш света, се погрижи за семейството си. Трябва да платим данъка. Бирникът на везира ни прибра цялата покъщина. И една лампа не ни остави. Още ли не си разбрал? Бедни сме. И бедни ще си останем. Ясмина, обещавам ти, че до вечера ще си върнем цялата покъщнина. Стой! Идвам при Мохтар, готвача. Какво правиш тук? Дърва ли носиш? Конфискували са покъщнината ни. Трябва да се срещна с везира. Чуй ме. Тръгни направо. Да. Втория коридор дясно, после първия вляво. Второто стълбище дясно, третата врата вляво, средната врата в дъното на коридора. Точно преди да се качиш горе. Няма как да сбъркаш. Няма как. Али! Добре, де! Добре! Слава на новия изток! Слава на новия изток! Чакам всеки момент да разбера какво е станало с нашите пратеници. А ако планът ми успее, скоро и халифът ще срещне смъртта си. Скоро ще станем господари на Багдад и на изтока, на целия свят. Слава на тебе, везире Яя! Казах без имена! Слава на новия изток! Али? Какво стана? Видях везира, но всички ме издирваха и се наложи да бягам през комина. През комина? Кой те издирва? Попаднах на тайна среща. В двореца има заговор. Везирът иска да стане халиф. Всички визири искат да станат халифи. Винаги е било така, Али? Да, обикновено искат да станат господари на Багдад или на изтока. Но везирът Яя иска да господства над целия свят. Виж го ти. А за данъка каза ли му? Моментът не беше подходящ. Но ми хрумна нещо друго.
Слиман, бракът е сложна работа. Освен чувствата, е нужно и още нещо. Какво? Защо мислиш, че Урия се омъжи за Касим? Защото го обича. Коя жена ще се влюби в Касим? Не само е грозен, но е изтиснат и сприхав. Дори да е така, търговията му върви добре. Богат е. Именно. Урия подсигури бъдещето си. Според теб по-нещастна ли е отпреди? Не. Слиман, най-важното е да помогнеш на семейството си. Али, Али, защо един известен лечител да омъжва дъщеря си за сина на Дарвар? Слиман е най-хубавият младеж в Багдад. Но това не е залог за щастие, нито за богатство. Юсеф, Касим няма деца. Слиман ще наследи цялото му богатство. Но кога? Брат ти е по-здрав и от скала. Никога не е купувал цяр от мен. Че чудна изтощена от работа. Хубаво. Колко искаш за дъщеря си? Хиляда динара, защото те познавам. Хиляда! Фузия е перлата на изтока. Нека видя лицето й. Първо парите. Перла, перла, ама... Хиляда динара! Поискал ти 1000 динара за дъщеря си? Драги ми, Ели, ще ти трябва 3 живота, за да ми ги върнеш. Ще работя денонощно. Знам, това са много пари. Щом са за щастието на племенника ти? Това е мъжки разговор. Вие сте пример за него. Не сме най-добрият пример. За кога ти трябват? Не му трябват. Откъде да намеря 1000 динара? Новите данъци на везира са непосилни. Може поне да опитаме. Млъкни! Пари! Пари! Проклетница! Попари ме! Попари ме! Ясмина никога не ми мие краката. Дай ми кърпата, глупако! Дай! Ох! Боли! Май ще ти трябват по-големи чехли. Ха-ха! Много смешно. Али! Обърка всичко, Урия. Почакай! Чуй ме! Касим нямаше да ти даде нито динар. Знаеш какъв скъперник е, нали? Така е. Но и данъците са убийствени. Как ли пък не? Навсякъде има скрити пари. Али, вземи. Това са 200 динара. Защо го правиш? Дано парите направят щастлив. Понеси на ти. Благодаря, но не мога да крада от брат си. Али? Ти си почтен човек. За теб трябваше да се омъжа. Аз вече имам жена. И то каква? Народа на Багдад и на целия изток, обявявам заседанието на дивана за открито. Великият халиф ще раздава правосъдие. Слушаме те. Бяха на една ръка разстояние, умирах от глад, велики халифе. Как да накажа крадеца на смокини? Да му заковете ръцете за хълбуците. Заковете му ръцете за хълбуците! Не! Милост! Имайте милост! Милост! Следващият! Един лъв ми изяда магарето! Подари му лъва! Ти умееш да ме разсмиваш, драги ми везире Яя! Радвам се, велики халифе. Хванете лъва и му го дайте вместо магарето. Ваше величество, трябва да се срещна с един човек, който знае къде да намеря свежи девойки за харема ви. Върви, върви! Ще му платя колкото поиска. Парите? Добра работа си свършил. Носиш ли главите? Отвратително. Кажи на хората си да мълчат, иначе твоята глава ще се окаже в чувала.
Дори отрязана, главата на разбойник пак ще проговори. Здравей, хубавице, нова ли си? Я-я. Планът ми ще успее. Моят план. Получи ли главите? Наредих да ги посипят със сол. Като ги види халифът, ще помисли, че Карл Велики му връща пратениците обезглавени. И ще се принуди да му обяви война. Изтокът ще завладее целия свят. А ние ще господстваме над изтока. Да. Ще трябва да убием халифа. Щом моментът настъпи, лично ще се погрижа. Това е дългът ми на отхвърлена съпруга. Ти си наистина модерна и жестока жена. Перверзна и лоша. Ти си ужасно лоша, скъпа моя Зубайда. Спри, Яя. Ако евнухът ни види, може да те убие. Знаеш, че халифът е единственият мъж, който има право да влиза в харема. Проклет да е! Онзи орел, Алмира... Алмара... Алмираджан каза, че ще направя велики дела. Какви дела? Сбирам дърва, за да си платя данъците. Много велико дело. Пак ли ви? Тихо! Сезам, отвори се. Поживо. Сезам, затвори се. Отивам си. Орел! Тук никога не е имало урли. Хайде, тръгваме! Сезам, отвори се. Сезам, отвори се.
Има ли някой? Е, какво? Не е кражба да крадеш от кръци. Добре де. Само колкото дължение с лимани да платя данъците. Един златен кръст, пръстен за ясмина, една лампа, вкъщи не остана нито една. И килимче с орел. Дребни неща. Какво? 60 динара за тази млада рубиня. Погледнете каква красавица. Хубава коса, хубави зъби. Какво са 60 динара за тази перла? А? Истински дар от небето. Купувам я. Добре, ела. Вземи я. А сега? Едно прекрасно създание. Светлина, която ще озари дома ви. Ще я имате у дома си. Само за 100 динара. Кой я иска? А, скъпо е. Добре, 80 динара. Къде другаде ще намерите такава красота? 2 динара за кожата й. Ще си направя възглавничка. Али? 60 динара. Али? Ела. Касим, бързам. Ела да ела. 40 динара за рубинята. Кой я иска? Какво ще кажеш? Кожата е странна, но има живи очи и бели зъби. Като се изкъпе, ще й вземе поне 100 динара. 30 динара! Последно предложение. Да не е болна. Знам ли, пита Юсеф, лечителя? Не искам да я изпусна. Това момиче умее всичко. Разменям я за тази магарица. Не си я давам. Я стига без друга едва крета. Давам я заедно с дървата. Твое! Не си давам магарицата. Отгледах я от малка. Тя ми е като дъщеря. Освен това накуцва и мирише. Куца и смърди. Вече е доста старичка. Хубаво. Вземи мъжкото. Здраво животно е. Не ги разделяй. Те са като мъж и жена. Я стига. Ако можеш да говориш, те ще да ми благодари, че го отървавам. Тръгвай. Договорихме се. Рубинята е продадена. Няма да съжаляваш, това се казва късмет. Голям късмета. А сега вижте чудото на чудесата. 1000 динара за сватбата. Хиляда. Пръстен за моята ясмина. Лампа, за да имаме светлина. И този красив кръст. За кого е? Не знам. За мен. Не знам защо го взех, ама е хубав. Сигурно е гръцки или византийски. Али, къде ги намери? Добър ден, велики Касиме. Не е толкова трудно. Велики Касиме. Ако не проговориш, ще те сготвя с кускус. Разбрали ме? Ела насам. Ела, ела. Ела. Възрастният съпруг често е по-мъдър, но и по-кротък. Може би прекалено кротък. Ти ли си? Разменихте ме за едно магаре. Забравихте ли? Е, на тази възраст е нормално.
Стар съм, а? Сега ще видиш какво може един старец. Не ме докосвай! Не ме докосвай! Аз съм твой господар. Не ме докосвай! Не ме докосвай! Извинете ме. Аз съм твой господар. Ти си моя. Какво става? Кое е това момиче? Коя е тя? Никоя. Салия купихме от пазара. Непокорна е, трябваше да й дам урок. За колко я взе? Ефтино ми излезе. 5000 динара. 5000? А на брат си отказа да дадеш 1000. Проклета осойница, тя лъже! Повикай я ли? Той ще ми каже истината. Хубаво, ще го повикам. Разбира се, ще го повикам. 5000. Я стига. За толкова щях да купя 10 камили. Излагах. Знам. Той не би дал толкова пари. Направи ли ти нещо? Не, само ме удари. Той не е опасен. Имаш ли дрехи? Загубих всичко. Ще ти дам от моите, ще си вървиш. Къде? Избиха близките ми. Али, пак ми разкажи. Делви, пълни със злато. Съндъци, преливащи от скъпоценни камъни, планини, от скъпи килими. Тук съкровището ще е в безопасност. А така. Ти няма да носиш пръстена навън. Опасно е. А къде е пещерата? Кажи ми вълшебните думи. И ти си като всички жени. Любопитна и бабрила. По-добре да занеса тайната в гроба. Как може да не вярваш на собствената си жена, Али? А на брат си? Вярваш ли? А, Касим, какво те води насам? Да не би да съдите нещо? Посъдихме маслиново дърво. И къде е дървото? Аз само посъдих костилките от маслините. Такива костилки ли? Али, постъпил си много глупаво. А ти как щеше да постъпиш? Щях да си отрежа ръцете, за да не крада. Само че, нали, ръцете му трябват, за да работи. Тези крадци имат шпиони навсякъде, правят черна магия, четат бъдещето по вътрешностите на жертвите си. Знаеш ли? Не знаех. Но теб кой ти каза? Юсеф Лечителя. Ще ви хванат, ще ви убият и ще хвърлят телата ви на бесните кучета. Ще видиш. Касим, посъветвай ни как да постъпим. Най-добре върни всичко. А, не. Няма да стане. Как ще живееш в постоянен страх? Как ще оправдаеш богатството си? Да ти си беден дървар. Е, прав си. Но пък да върна всичко... Не мога. Али, имаш син? Да. Ами ако те убият? По-добре да ида аз. Би ли го направил? Винаги си ме подценявал. Кажи, къде е пещерата и какви са вълшебните думи? Али, братя сме. Винаги съм се грижил за теб, никога не съм те лъгал. Е, не си. Довери ми се. Така ли ще се отвори вратата? Да. Да ти ги запиши ли? Ти на твоята възраст... Какво сте се хванали за възрастта ми? Съберете всичко. Пръстена. Парите ще задържа за сватбата. Добре. Кажи, че аз съм ти ги дал. Излъжи? Ами да, излъжи. Лампата няма стойност. Задържи нея. Ела утре да избереш плат за сватбените одежди на сина си. Аз плащам. Нали? Пази се, Касим. Later.
Майчице, прокажен. Махай се! Махай се от тук! Ди, ди! Хайде! Ди! Ди! Мърдайте! Хайде! Сезам! Отвори се! Хайде! Отвори се! Браво! О! Красота! Не знаех, че имаш толкова пари. Брат ми Касим ми ги взе. Добре, дадох ти дума. Договорихме се. Дъщеря ви е тук ли? Младежите са нетърпеливи. Фузия! Ела тук! Ще я видиш. Но за сега няма да я докосваш. Обещах ви перлата на изтока. Ето я. И това ми било перлата на изтока. Да. Твоята любов ще я направи красива. Прави го само заради семейството. Благодаря, момчето ми. Стани. Щастие е да ожениш сина си. Аз нямам деца. Никога не знаем какво ще ни предложи съдбата. Не е ли по-добре да ги завържим? Остави ме да работя. Скоро ще се жениш. За съжаление. Не я ли обичаш? Като дете Фузия беше очарователна. Е, вече не е дете. Женя се заради баща си. Един уреден брак може да съсипе живота ти. Помогни ми. Как? Кажи ми името й. Не, искаш твърде много. Моргиана? Да. Ела да довършиш ризата на племенника ми. Благодаря. Али, ела да ми помогнеш. Кажи ми, коя е тази девойка? Не я ли помниш? Касим каза, че си я разменил за магарето си. Това тя ли? Да, ела. Не мога да повярвам. Кога ще се жениш? Ами, още нищо не е решено. Ободох ли те? Да, в сърцето. Oh.
Хайде! Излизайте! Бързо! Ама аз нищо не съм казал! А сега? Банан! Отвори се! Трябваше да си запиша вълшебните думички. Беше нещо, което се яде. Ама какво беше? Погледнете. Вече не се налага да крадем. Богатствата идват сами. Спрете, спрете, глупаци. Това е нашето съкровище. Спокойно. Дишай спокойно. Изброих всички плодове и всички зеленчуци. А, подправките. Сусам, отвори се. Не. Не. Милост! Милост! Сезам! Беше сезам! Сезам! Глупак! Трябваше да го разпитаме. Магаретата не са белязани. Няма как да разберем, чии са. Някой е разбрал за тайната ни пещера. Възможно е сред нас да има предател. Ако се предаде сам, обещавам му бърза и лека смърт. Проверих всичко. Липсват една лампа, един килим, един пръстен, един кръст и шепа жълтеци. Благодаря, Тофик. Остави трима пазачи. Съсечете го на четири. Ако се появят неговите съучастници, ще ги сполети същата съдба. Толкова лампи съм взел, лампа, която не се отваря. Определихте ли дата? Най-добре е да е скоро. Защо да бързаме? Слиман е още млад. Колко жени имах на неговата възраст? Какво? Не, не, не е там работата. Този брак е шанс за нас. Не и за него. Али той не я обича. Първо да се ожени, а после ще се влюби. Какво говориш? При нас беше обратното. Али... Какво става? Касим още не се е прибрал, а той никога не пропуска вечерята. Кога излезе? При зори, с 10 магарета. 10 магарета. Много са за едни дисаги. Собственият ми брат ме предаде, но този път край. Ще видим с какви дърва ще се топли той. Ще види той. Касим? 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 Касим. Касим. Дръжте го! Чакайте! Нищо не съм направил! Какво правиш тук? Нищо. Дойдох да търся брат си. Кой знае за това място? Никой, кълна се!
Донесете въжета. Първо ще му извадим очите. Всичко ще си каже. Не. Идвал съм само веднъж. Кълна се. Събирах дърва. Аз съм дървар, такъв ми е занаятът. Видях ви в пещерата. Не биваше, но... Поставете се на мое място. Вътре беше пълно със злато. Не мърдай, или си мъртъв. Заклевам се, няма да идвам повече. Край, никога. Какво става? Отговорете ми. Урия, и на мен ми е мъчно, но така ще те чуе целият квартал. Моля те, Урия. Ясмина. Ако хората узнаят, че Касим е бил съсечен, крадците ще разберат кой е и съдбата на брат ми ще сполети и нас. Какво ще правим? Може би има решение. Няма никакво решение. Али, престани. Има и повече доверие на жените. Ще съберем тялото, ще го сложим в леглото и аз ще отида при лечителя за някакъв лек. Ще кажем на Юсеф, че Касим е болен, а утре ще обявим, че е умрял през нощта. Така ще обявим, че е мъртъв. Ама и вас си ви бил. Ела, Моргиана. Къде отивате? Ще я заведа при Юсеф. Кой е? Али, отвори. Какво? Какво има? Касим е много зле. Има треска, бълнува. Много е зле. Има болки в корема. Всичко изхвърля. Дизентерия. Трябва му силно лекарство. Да, дай ни нещо. Смлени лаврови листа. Цвят от анесон. И отрава от скорпиони. Али, нощем ръката ми трепери, хвани един и му изцеди отравата. Аз ли? Внимавай. Ухапелите мъртъв си. Дали лавровите листа и анасонът не са достатъчни? А? Какво? Ще му помогне само отрава от скорпион. Май разбираш от скорпиони. Преди да избият семейството ми, живеех в пустинята. Аз съм виновен. Ако си бях мълчал, сега щеше да е жив. Проклето съкровище. Хубав магазин! Хубав Касим! Хубав! Хубав Касим! Ще го одуша. Хубав Касим! Ела тук. Здравей, Али. Идвам да видя как е Касим. Ами, той... Слава Богу, че не чувам оплаквачки. С моя цяр е изкарал нощта. Ела по-късно, сега спи. По кожата ще разбера как е. Не, няма нужда. Той сега спи. Нека не го будим. Бял е като платно. Ще проверя пулса. Ще ти помогна да не го събудим.
Обичаш ли го? Той ме отгледа. Мъртъв е. Знам. Не чухте ли? Умрял е. Умрял ли? Умрял е. Касим е мъртъв. Касим е мъртъв. Умрял е. Касим е мъртъв. Умрял е. Споделям ужасната ви мъка. Знам, ти направи каквото можа. Няма да го забравя. Благодаря ти. Но сега ни остави. Остави ни да оплачем, Касим. Ще ви спратя и мама, и дърводелеца. Хубаво. Добре. Да, прати ги. Не може да го оставим така. Обощарю, искам да те помоля за нещо специално. Трябваш ми. Сигурен ли си, че е златна? Вкусът е различен. Злато е. Като свършиш, ще ти дам още три. Толкова добре платена услуга сигурно е непочтена. Не, ще ти обясня по пътя, но никому никто дума. Хайде. Али. Какво? Дай ми още една жълтица и ще си мълча. Готов ли си? Още не. Кожата му е по-твърда и от подметка. Довършва ръката. Не го обичах, а плача. Аз пък го обичах, а не мога да заплача. Искам и аз да умра. Стига. Не говори така. За какво ми е да живея без мъж и без деца? Урия, животът е пред теб. Млада си, хубава си. Мъжете ти се лепят като пчели на мед. Пчелите не се лепят на меда. Те го правят. Говориш глупости, бедни ми съпруже. От мъката е... Не мога да мисля. Кой ще вземе Ялова жена? Ами, намери си мъж, който вече има деца. Така ще разбереш дали проблемът е бил в Касим. Мислиш ли? Иначе, как ще я разбереш? Престанете. Брат ти още не е истинал. Вярно. Рано е да говорим за това. Нека пророкът бъде с вас в мъката ви. Благодаря, че дойдохте. Имам куфри. Положи го в последната му обител. Не. Ние ще го положим. Свикнал съм на последните игри. Повдигнах цяла Камила. Само дето мъжът ми не е Камила. Моля ви, помогнете ми. Извинявай. Хванете го за крайниците. Полека. Раз. Два. Али Баба, ти милостив човек ли си? Ами, старая се. Тогава трябва да вземеш Урия като втора съпруга. Защо? Сама жена често става жертва на непочтени мъже. Трябва да се грижиш за Урия до края на дните си. Това е дълг към брат ти Касим. Ще направя каквото е нужно. Този дом вече е твой, Али. Колко си мила. Колко странни са краката му. Ами, всъщност брат ми беше недъгъв по рождение. Да, така се е родил горкият. Не бях забелязал. Той също. Искам да кажа, че не искаше хората да знаят за недъга му. Али, ако се ожениш за Урия, аз те напускам. Стига, Ясмина, да не мислиш, че го правя на драго сърце. Дължа го на Касим.
Брат ти беше егоист и жесток. Нищо не му дължиш. Нали чу какво каза и мамът? Дори да не искам, трябва да се подчиня. Не можем да изхвърлим Урия на улицата. Щом е като мед за мъжете, едва ли ще остане дълго на улицата. Казах го, за да я повдигна духа. Какво? Не е ли хубава? Не е ли млада? Не я ли харесваш? Ще бъда честен с теб. Изобщо не я харесвам. Значи я харесват всички мъже, освен теб. Тогава какви жени харесваш? Харесвам теб, Ясмина. Само да си я докоснал и ще свършиш като евнух в харема. Аз съм глава на семейството. Не мога да я изоставя. Синко, най-сетне. Някой знае магическите думи. Кои? Сезам, отвори се. Не мога да ги сменя до следващото новолуние. Искам да разбера кой е. Добре. Кладенец на мрака. Покажи ми какво става в пещерата. Мъж с нисък кръст. Този е мъртъв. Чудесно. Кладенец на мрака. Искам да узнае всичко. Още един. Какво? Този? Познавам го. Срещал съм го в пустинята. Трябваше да го убия. О, не. Кажи ми, че не си го сторил. Кое? Убил си магиосника. Убил си Алмира. Нали е мъртъв? Убил си тялото, но не и духа му. Предизвикал си сили, за които не подозираш. Демон! Какво? Не гледай! Жалък прокажен! Кажи ми, кой е този човек? Проклет да е. Това е пратеникът на Карл Велики. Спасил се. Отива към града. Ако се срещне с халифа, ще разкрият заговора. Синко, всички ще умрем. Ще го убия преди това. Ще го познаеш по сините очи. Лешояди, всемогъщи Боже, идвам при теб. Не се бой. Аз съм Алмираджан. Спасих те. Но в замяна ти ще спасиш дъщеря ми Мургиана, която е в опасност. Сега тръгни към града. Чакате много дълъг път. Чуйте всички! По заповед на великия везир Яя, всеки, който помогне за залавянето на червеното чудовище с сините очи, ще получи награда от 10 000 динара! Този явно не е само крадец, но и убиец.
Предпочитам изобщо да не го срещам. Хайде, Слиман, имамът ни чак. А ние взехме чужденеца за старица. С тези сини очи лесно ще го открием. И ще вземем наградата. Не се занимавай с делата на визира. Имаме си свой. Нашето богатство е хиляди пъти по-голямо. Искам да открия негодника, който знае нашата тайна. Събуй се. Защо? Мих си краката миналия месец. Не глупако. Ще се престориш на поклонник. Търси, разпитвай. Смъртта на мъж, съсечен на четири, едва ли останала незабелязана. Хитро. Да си чул някой да е умрял? Не съм чул. Нещо да е станало днес? Не. Да си видял нещо странно? Добрият Касим умря, но животът продължава ли? Така е. Продължава. Мисля да оженим децата след 10 дни. Какво мислиш? Татко, вече не сме бедни. Не е нужно да се женя за Фузия. Въпросът не е в парите. Дадох дума. А един почтен мъж държи на думата си. Търсиш бижу за любимата си. Ще се жениш ли? Да. Опиши ми годиницата си и ще ти дам подходящ камък. Много е красива. Въпреки нещастието, е смела и горда. И нежна. Обичаме. Колко струва? Колко можеш да дадеш? Татко! Татко! Не дай да преш, ти не си робиня. Това е за теб. Скоро ще се жениш. Подари го на жена си. Няма да се женя за Фузия. Тя е ужасно грозна. Не, я искам. Трябва да се починиш на баща си. Той знае кое е добро за теб. Мога сам да се избера жена. Откъде знаеш? Какво? Орелът. Това е символът на баща ми. Когато го купих, стана нещо много странно. Приличаше на видение. Това е знак. Орелът пази от опасности. Ще го нося, докато съм жива. Добре, че съм станал крадец, а не поклонник. Салям алейкум. Алейкум салам. Имаш ли чехли за един беден поклонник? Имаш късмет. Аз съм най-добрият обущар в града. Най-добрият?
Та ти си сляп. Виждам достатъчно, за да разбера, че не си толкова беден, за колкото се представиш. Чух в джоба ти да подрънква пълна кесия с пари. Кажи ми къде да намери обощар, който вижда. Казвам ти, най-добрият съм в града. Имам клиенти чак в Александрия. Вчера дори заших един мъртвец. И кой те помоли за тази поръчка? Един приятел, но устата ми е запечатана. Тази кесия ще те направи ли по-разговорлив? Ами последната къща в горната част на града. Името му е Али Баба. Магарето му накуцва. Вече ще живеем у Касим. Ще видиш, оборът е огромен, същински магарешки палат. Какво правиш? Подреждам по свой начин. Покривката е грозна. Диваните са грозни. Не е вярно. Този плат е ужасен. Послушай ме, нали продавам платове? Поне да имаше вкус. Този дом е мой. Както и мой. Аз съм жена на Али. И аз скоро ще му стана жена. Не се знае. Престанете и двете. Къде ще сложим този килим? Никъде. Плаши ме. Значи в склада. Али? Благодаря ти, че не ме изостави. Аз просто изпълних дълга си. За благодарност ще ти родя дете. Стига да мога. Можеш, можеш. Само, че не искам да бързаме. Аз искам. Ще опитаме след 3 месеца. След траура. 3 месеца? На моята възраст не е много разумно. Касим не искаше, защото не можеше. Е, аз мога. Ако не спазиш задълженията си, ще тръгнат клюки. Така е. Само, че... Не бива да забравяме Ясмина. Няма думата. Имаш право на 4 жени. 4? Да. То с една не ми е лесно. Не ти ли харесвам? Напротив. Всъщност, защо не ми направиш един чай от мента? Моля те. И ти ми харесваш, Али? Как се справя халифът с 200 жени? Я, мисля, че имаш много по-важна работа. Какво? А, да. Тръгвам. Слушам те. Ами... Не си ли запомнил? Ами... Запомни, ти не си войник, а финикийски моряк. Аз съм финикийски моряк и... Ами... Остави на мен. Ела. Съндъкът.
Простете, че прекъсвам празненството, но току-що пристигна пратеник от далечна страна, велики халифе. Еми, аз съм финикийски моряк. Идва от Марсилия. Появиха се едни войници на Карл Велики. Дадоха ми този съндък и ми казаха... Ами... Какво ти казаха? Говори, проклет финикиецо. Казаха, това е дар от нашия император за халифа, господаря на другия свят. Нека прави с него каквото реши. И се засмяха. Това е. Добре, свободен си. Да го отворят. Може да е някоя ценна сабя. Казват, че варварите са изкусни ковачи. Какво е това? Твоите пратеници. Какъв ужас! Наистина са те! Пратих ги при Карл Велики с предложение за мир. А той ни обяви война. Трябва да му отговорим незабавно. Иначе още утре ще прати варварската си войска в Багдад. Война с Карл Велики! Той е предизвикла. Ваш дълг е да защитите народа си, ваше величество. Народът винаги е харесвал войната. Тя ще ви направи още по-известен. Ще видите. Мектуб! Нека войската ни удави Запада в собствената му кръв! Издайте писмена заповед. Ще потеглим след 12 дни. Тази обида е прекалено голяма. След 4 дни войската ни ще потегли към Запада. Това е невъзможно. Пратеникът на Карл Велики още е жив. Трябва да тръгнете час по-скоро. Тук няма никой. Видях го да събира по къщината си. Трябваше да го проследиш и да разбереш къде отива. Заведи ме при обощаря. Касим му беше брат, сега живе от тях къде? Голямата къща в края на улицата, до магазина за плотове. Не ви лъжа! Жалко, че си сляп, но не и ням. Милост, ще си мълча. Той е? Да го убие ли? Не. Може да е казал на някого. Искам цялото му семейство. Ория, яйцата бяха много вкусни. Благодаря. А яхнията не ти ли хареса? И тя беше много вкусна. А за сватбата на Слиман може да направиш любимите ми рокчета. Да ти ги направи, Ория, щом готви толкова вкусно. Ория. Не искам да ви развалям празника, а и не е моя работа да разтребвам масата. Аз ще се погрижа. Не, ти си имаш друга работа. Време е да се опознаете с бъдещата ти жена. Е, нали вече я видях? Вижте се пак, може и да ти хареса. Не се сърди. В тази къща всички са сърдити. Добър ден. Добър ден. Аз съм търговец и идвам отдалеч. Чух, че в този дом живее благороден човек, който може да ме подслони за една нощ. Не са ви излагали. Деловите са пълни с зехтин. Магаретата са изтощени. Елате, ще ви помогнем. Оборът е в дъното. Майчице, колко тежи! Това е зехтин. Откъде идваш? От Басура. Басура е доста далеч. Зехтинът се прави на село, но парите са в града. Готово. Със сина ми трябва да излезем, но този дом е и твой, търговец. Благодаря. За мен е чест, че приемаш гостоприемството ми. Май попрекали? Няма как. Как си? Искам да изляза. Не издържам повече. Още не. Ще ви дам знак.
Какво има? Зле ли ти? Не, не. Днес работих дълго на слънце. Какво карате? Много си любопитна за Рубиния. И много хубава. Виж сама. Това е най-хубавият зехтин в цялата страна. Искаш ли да опиташ? Не, благодаря. По-добре да ви покажа стаята. Заповядайте. Ето. Приятна почивка, страннико. Виждал съм те някъде. Работех на пазара в Багдад. Сигурно там сте ме виждали. Току-що обядвах. Колко деца искаш? Не много. Аз искам 8, като сестра ми. 8 ли? Аз няма да мога. Защо не? Жените в моето семейство са много плодовити. А при нас е обратното. Аз съм единствен син, а чичо ми нямаше деца. Ще е чудо, ако ти направя дете. Няма страшно. Просто ще опитваме по-често. Хъпни си, сладка. Виж, Ели, виж каква хармония има помежду им. Изглеждат ми спокойни. Време беше. Изглеждаш ми изтощен. Имам нещо за теб. Две жени, два пъти повече любов. Вземи. Какво е това? Афродизиак. Една капка и ставаш като звяр. Сериозно? Да. Визирът ми поръчва по един флакон всеки месец. Тази нощ жените ти ще стенат от удоволствие. Чак космите в носа ми настръхнаха. Ей ти! Защо е толкова неспокоен конят ми? Дойдох да взема малко зехтин за лампата. Коя си ти? Моргиана, дъщерята на Алмира Джан. Ти уби баща ми и близките ми. Глупачка. Избих хората ти. Само ти остана.
Ще пратя при баща ти. Татко? Да. Не искам фузия. Влюбен съм в Моргиана. Тя също ме обича. Слиман! Моргиана! Фобора е. Очите ми! Хайде! Ди! Какво е станало тук? Кои са тези хора? Добре ли си? Те се бяха скрили в делвите. Избиха цялото ми семейство. А този, който избяга, уби баща ми. Разбойниците. Пещерата. Каква пещера? Намерила е скривалището им. Пълно е със съкровища. Слиман, това е семейна тайна, която вече обича чути. Няма да кажа на никого. Каква е тази врява? Али! За Бога, Малик, ранен ли си? Нищо ми няма. Какво се е случило? Дай ми сабята на отмъстителя на мрака. Не дай, Малик. Нямам избор. Онзи, който знае тайната, си сплъзна, а една жена изби хората ми. Жена? Каква жена? Дъщерята на Алмира Джан. Предупредихте. Жестокостта ти е безсилна пред този магиосник. Използвай хитрост, синко. Вълшебната вода. Чакай да те превържа. Спри! Разкрили са ме. Но кой ме казал? Онзи пак ще се върне. Той е главатарят им. Не вярвам. Дадохме им добър урок и той е ранен. Дано пророкът те чуе. Какво ще правим с тези трупове? 36, 38, 39... 39! Ще ги заровим в градината. А, не. Няма да живее в гробище. Не. Нека реката да ги отнесе и да отмие греховете им. Готово. Слиман, чуй ме. Всичко, което се случи тази вечер, е семейна тайна. И Моргиана ли е част от семейството? Това няма нищо общо. Никой не бива да разбира какво сме направили. Никой, никога. Един е оживял. Почакай, почакай! Виж, няма татуировка. Моргиана, донеси топла вода и чисти дрехи. Трябваше да се отървеш от труповете, не да ги връщаш. Той не е мъртъв. Горкечкият слънцето го е уморило. Сини очи! Чудовището са сините очи! В дома ни! Защо го домъкна тук? Не съм го канил, появи се от нищото. Ще повикам някого. Урия, ако мръдне, удари го. Добре. Ами той мръдна. Спрете! Аз го познавам. Това е пратеникът на Карл Велики.
На кого? Падна в боята и го помислиха за жена. Това му спаси живота. Пеш ли е дошъл до Багдад? И как е оцелял в пустинята? И защо везирът го търси? Той не е бандит. Много странно. Той е като буре с барут. Веднага трябва да се отървем от него. Той е добър човек. Идва при халифа с мир. Нали няма да го предадете на везира? Стража, отворете! Урия, Ясмина, опитайте се да спечелите време, а вие ми помогнете да го скрием. Да го увием в килима. Килимът на баща ми. Какъв килим? Подари ми го баща ми. Вълшебене. Кой е баща ти? Магьосник е. Алмираджан. Алмираджан? Ти ще спасиш света. Той ти е баща? Да. Помогнете ми. Отворете или ще разбия вратата. Търся ключа. Отворете. Времената са опасни. Човек трябва да се пази. Разбийте вратата. Какво ще правим, Али? Отворете. Ами сега? Какво стана, дядо? Хванаха ли те? Кенза, късно е. Време е за сън. Разкажи ми, иначе няма да мога да заспя. Обещавам ти, утре ще ти разкажа как спасих света. Обещавам. Но сега е време за сън. Лека нощ. Сладки сънища. Режисьор Пиер Акнин, сценарист Мишел Делгадо, музика Кристоф Лапинта. Ролите озвучиха артистите Елисавета Господинова, Христина Ибришимова, Александър Воронов, Васил Бинев, Силви Стоицов, Светозар Кокаланов. Преводач Даниела Донева. Тон режисьор Стефан Дучев. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.